представя. Построителя, ще строим ли? Построителя, без проблем. Скуп мък и лофти, и роли тук. Лофти и Уенди в екип на клуб. Трудят се те, работят, да. В екип са прекрасен, каква веселба. Построителя, ще строим ли? Построителя, без проблем. Пилчард и Бърт, Травис и Спът, правят по-весел сега светът. Построителя, ще строим ли? Построителя. Строителят Боб. Началник Дизи. Дворът е в пълен хаос. Ало, строителят Боб? О, благодаря, сега идваме. Беше прат-рат от сърф училището. Всички нови строителни материали са били доставени там по грешка. Да вървим да ги вземем, Боб. Ще отидем, мък, но и двора също трябва да се разчисти. А, виждал ли си алеята, Боб? Цялата е в дупки. О, да, Уенди, и това трябва да се поправи. Искам Скуп, Мък и Лофти с мен. Може би ти ще оправиш нещата тук, Дизи, докато Скрач разчиства. Добре, Боб. Да останем тук без теб, Боб. Не се тревожи, Скрач. Уенди ще те наглежда. Ами аз всъщност съм доста заета днес, Боб, но Дизи може да е шефът. Аз? Да съм шефът? Да, Дизи. Ще се грижиш за Скрач като голяма сестра. О, много искам да имам кака. Добре, Боб. Ще бъде гениално. Аз няма да те подведа. Сигурен съм, че няма. Да вървим, екип! Добре. Ако подредя дървото, тухлите, метала и пластмасата на различни купчини, ще стане ли по-чисто? Да. Ти се учиш много бързо, Скрач. А сега за рециклирането. Всичко счупено трябва да дойде тук. Добре, какичко, Дизи. Хайде, започваме работа. Дали Дизи и Скрач се забавляват? Да, може би прекалено много.
веселяци, има работа за вършене. Да видим. За да разсмея малкото си братче, аз мога да скоча назад и после... Следва глупав танц. Дизи, тези достатъчно счупени ли са за рециклиране? Всичко счупено отива за рециклиране, Скрач. Добре. Ще поправи тази пукнатина. Да направи ли купчината по-голяма или да започна нова? О, Дизи! О, пара. О, тя е заета. Ще направи купа по-голям. Помниш ли, когато всички започнахме мък и Боб ни показваше какво да правим? О, да! Той много ни помагаше! Да! Очаквам и Дизи да е от голяма помощ с Скрач! Трябва да преместиш този куп, Скрач, или ще пречи на пътя! Добре, голяма сестра! Трябва ли да го преместя част по част или целия наведнъж? Дизи! О, тя отново е заета. Значи, ще го преместя наведнъж. Си вървим му дома и да видим как се справят Дизи и Скрач. Свършихме! Ние успяхме! Точно както ти каза, че ще стане! Голяма сестро! Върнахме се, ехо! О, и дворът изглежда чудесно! Браво и на двамата! Благодаря, Боб! Забавлявахте ли се? Да, така е! Обработка Студио Профилмс. Режисьор на дублажа Анна Тодорова. Тон режисьор Стефан Стефанов. Ролите озвучиха артистите Елисавета Господинова, Мина Костова, Иван Белчев, Живко Джуранов, Петър Бонев. Преводач Силвия Вълкова.